Здравейте, фенчета! Аз съм Тиана. Аз съм Габриел. И в днешното видео Габи ще познава имената на известни личности. Нека да започнем. Да, аз не. Аз ще ги пиша в Google и той ще трябва да ги познава. Аз ще пиша самите имена, като обработвам. И ти ще ви показвам. Да. Нека започваме. Човек номер 1. Влизаме. Да видим. Ма нали знаеш, че аз мога да я чета. Знам, така че стой там. Да не гледаш. Ако искаш да пишете с английски. Чакай. Добре. Шакира? Да. Браво. Познавам. От тук ли го видя? Не. Добре. Сега се връщай. Не сега. Чакай, че тук пише имената навсякъде. Аре бе! Добре, без да гледаш и тук. Чакайте само. Без да гледам, как ще познава без да гледам? Не бе, без да гледаш, да го пише на български. Кой е това? Ариана Гранде. Дженифър Лопес. Така. Сетих се. Сигурно ще го познаем. Не. Ще го познаеш. Сам чакай. Обръщам се. Ето кой ще. Обръщам се. Давай. Доналд Тръмп. Да, браво. Габи. Ето го човека. Аз ще... Байден. Да, браво. Показвай на камерата. Аз показах току-що. Така. Чак първо да се помисля. Сетих се. Така, чакайте да покажа. Ето. То навсякъде му пише името. Алберт. Айнщайн. Чакайте, че мама не си изключила алармата. Това ще го изреди. Така. Така. Време е за следващото. Да гледам ли? Не. Добър ли? Добър ли? Добре, сетих се за един, който е от TikTok. Може да направим видео. Аз да избирам известни личности на Кити. Или да избира футболисти. Там няма никакъв шанс. Добре. Това кой е? То Гия. Име. Откъде му знам именото? Гей. Даже няма. Тачи ли пише? Не. Казва се Джеймс Чарлз. Добре, хайде. Обръщай се. Добре, чакайте първо да покажа. Давай. Авани или каква е тая? Да, Вани. Ще да го прочита. Вани Грег. Аз тях хищ не знам. Просто го прочита. Сетих за кой няма да познаеш. Да се. Стой.
добре. Тяна. Чакай. Давай, кой е този? Пусти се ръката, зе. Няма. Ето, гледай му снимката. Това е от преди Това е снимка. от това. Как беше, бе? Ще кажа филма. Кажи филма. Как беше? Хари Потър. Да, това е Хари Потър. Ето. Браво! Аз не съм гледал Хари Потър. А и аз. Не, аз съм го гледала. Аз не. Това е един от любимите ми филми. То също от Хари Потър. Ма, нали знаеш, пак ще кажа Хари Потър. Ма трябва да кажеш името Ти на мислиш, че човека. ми знам имената, че аз филма не съм гледал, че искаш имената. Давай. Драко. Да, Драко Малфой. Така, Що да го пишеш? сега... Добре. Да. Браво, Габи! Аплодисменти за Габи. Кой ли още? Така, това ще е. Ако искате сега, аз малко начити. Искате ли? Добре, да чувам правилен български. Добре. Или на английски може. На българ. Сега аз ще... Мама, редни стола, аз нямам място. Футболисти ли ще... Не знам. И това как ти работа с това нещо? Тя ми покажи къде е това задъркане ръчано. Чичи! Чакай. Хора, спирам за малко.